Ja, to ja bym to powiedział, że to Но ланската принципа играта на русаките се влагат много атлетизъм, много физическа мощ. Трудно се почва страна, разчитайки на техниката и бързината си. И разбира се, на тези спасени топки в задно поле. Нещо, което правят не по-лошо от азиатците. Тяго сега с начален удар. Добре посрещнаха европейците при последното разиграване на мрежата обаче. Тройният руски бок отказва Тяго Саенс. Пета точка за състава на Русия. Хабибулин на начален удар. И отново руската блокада в центъра се оказва на Зачетал, скочилата от нея топка. Смело отразява в задно поле на кариоките. Шеста точка за състава на Русия. Ориентира се руския блок към тези къси прострелни топки в зона 3, с които капитана на кариоките на Орисио Куня изненадваше руснаците в края на втория гейм. Сега по последвалото разиграване блокаут след атаката от зона 4 на Денис Бюраков. 2 сантиметрови посрещач на металния вес. Очевидно много добро бъдеще очаква 20-годишния Бюраков. Добре пласиран бе началният удар на Артем Хабибулин. Все пак не му достигнаха няколко сантиметра, за да реализира ас. А това означава 9-та точка за състава на Бразилия. Орестес Карвалю. Това е най-високия в състава на бразилците. Точката всъщност